И тази година заповядайте на тържествения благотворителен концерт «Мост на небесата» на скалния феномен Божия мост, Враца, на 20 май от 19 часа, с участието на Деси Добрева, Гуна Иванова, Ива и Велислава Костадинови, женски хор «Нуша», оркестър при ансамбъл Филип Кутев, кварто квартет и приятели и актьорите Веселин Калановски, Диан Жеков и Янко Лозанов, водеща Галина Димитрова. «Мост на небесата», 20 май, на Божия мост. Организира фондация «Нашият дом е България».